Здравейте, приятели! Днес ще играем Clash Royale. Аз съм Девета Арена. Това е първият епизод, който правя в канала HippoFX. Ще играем няколко човека. Този епизод ще се запознаем. Ще направя няколко битки. Ще отворя Crown Chest-а. Ще гледам да не стане много дълъг епизода. Така сега ще играя. Преди малко отворих Clan Chest-а. Не ми се падна нищо интересно. 2 Poison и една карта Skeleton Army. Сега ще му пусна от другата страна, защото няма за дефенс. Ще му пусна мускетар. Ще му пусна Lumberjack на мускетар и Барбарани на великана. Справих се горе-долу. Сега да видим дали ще успея да му нанеса и аз някакъв демедж. Пускам му Goblin Barrel. Той не може да си свърши работата. Стана един барбарен, който няма да успее да удари кулата. Канала е нов. Ще правим клипове на игрите, които вие кажете. Но за сега сме се насочили към тази игра. Както виждате, му бутнах кулата. Той ми пуска Giant. Изчакам да дойде, защото няма какво да пусна. Сега ще му пусна стрели. Lumberjack за дефенс на майнера. То няма да удари много демедж. Мисля, че кулата ми е достатъчно живот, ще успея да дефензна. Можем да правим клипове и на Clash of Clans. Както казах, ще играем няколко човека. И ще има възможност за повече клипове на седмица. И се надявам, че ще е забавно както за нас, така и за вас. Трябва ми още една корона за Clan Chest-а, за Crown Chest-а. Сега ще игра отново. Единайсти левел. Нямам голям късмет. Най-вероятно е смъквал за Clan Chest-а. И сега ще ме размаже. Да видим. Няма какво да му пусна на барбарените. Ще се опитам да ги запна. Той пусна Fireball, иначе ще стане лошо за неговата кула. Ще се опитваме да правим често епизоди.
И те ми пусна елит барбарени, но моите с Rage Spell ще победят. В моя дек използвам само Lumberjack, който ми е на второ ниво, но по принцип имам 3 легендарни карти. Имам още Electro-Wizard и Lava Hound. Сега най-вероятно барбарените ще вземат демедж. Не. Пусна елитни, сега да видим с какво ще ги дефензна. Сложа Lumberjack, който успя да свърши работа. И сега да видим какво ще ми пусне. Аз му пускам стрели, от които нямаше нужда. Взимам окулата. Сега само трябва да дефензна. Тук малко трудно става за мен. Сега ще ми бутне кулата. Не успя. Сега не успя да се защита. За съжаление. Малко не ми достигна. Съм няма какво му пусна. Пускам му Ясминьон Хорд. Неговите са 2 нива по-нагоре. Почти ми бутна главната кула. Не можах да се справя. И ето той ме победи. 3-1. И това ми отварям краун честа. Ето това офертата, която имам в момента в шопа. Имам 1030 диаманта. Чакам с търпение да ми се падне Legendary Chest в шопа. И да го купя. Ако имам Legendary Chest в шопа, ще снимам клип. Аз се надявам, че скоро ще имам. Не съм имал доста време. Това мисля да бъде всичко от този клип. Запознахме се с вас. И довиждане. Лайквайте, сабскрайбвайте и се абонирайте към новия ни канал HippoFX.